Ей, не чак толкова назад. Охо, вижте ме! Това съм аз като бебче. Давай нататък. Oh yeah! Има купища тирани, известни с техните капани. Имат синя кръв, но сразу не блестят. Има кралски благородства, но май им липсва превъзходство. Най-подхожни им наклони да седят. Бе роден да бъде цар и най-върховен господар. Пирамидата на висшия елит. Той загадка бе мистична и всички до днес го наричат съвършенството в най-чистия му вид. Ето това съм истинският аз. Не това. Това. Не това. Победител, загубеняк. Я вижте този палат. Всеки в него е на мое подчинение. Показвам. Иконом. Келнер. Певецът ми. Той е най-върховен владетел, всеки може да бъде свидетел. Той е алфа и омега, Той е център на света, край него всички се въртят. И началото и края пак е. Кой е той? Густа! Най-велик! Той е цар на света! Просто е върха! Ау! Отне ми порива! Съжалявам, но вие отнехте императорския порив. Продължавай. Кой е той? Густа!